Тази къща в Бояна изглежда сякаш е пренесена от Финландска гора, право в полите на Витоша. Къщата е от финландски снежно-бял смърч с 360 квадрата на 3 нива. Таваните са близо 3 метра, затова и всяка стая изглежда толкова голяма и светла. А от верандата Витоша е толкова близо, че сезоните няма да ги четеш в календара си, а ще виждаш как се сменят по склона. Излизайки в собствения си двор от 664 квадрата, ще имаш място за абсолютно всичко. За децата, летните вечери, на открито, дори за външен басейн, ако поискаш. Тук има достатъчно простор, че градът да се превърне в далечен спомен в момента, в който стъпиш у дома. Това е къщата, в която децата растат сред дървета, а не сред паркинги. И в която лятото протича по напълно различен начин. Най-хубавото е, че няма защо да чакаш. Къщата е стак 16 и завършена до ключ. А цената, тя е 902 000 евро без ДДС. Обади ми се, за да я видиш на живо.